така, трите седмици в джунглата се изнизаха за миг и дойде време за сбогуване. Сълзи и прегръдки с новите ни приятели и хайде на път! Отново към Панама Сити. Даниел, Дарина. Дос. Тая рекичка тук ни е последния шанс да видим кокодрио. Дебна ги от Коста Рика, всички рекички, които преминаваме, всичките съм ги гледал за кокодрио. А, ето го бе! Buenos días от Панама. Не знам дали разбрахте, но обичаме да канализираме нещата. Ей, затова сме дошли тук на това местенце, Панамския канал, да ги канализираме. Панамският канал – едно от чудесата на модерния свят. Е, да, наистина беше впечатляващо. Погледахме, подсъкахме и тръгнахме да разглеждаме Панама Сити. А този мегаполис има много лица. Централна част с обелени и не много огледни сгради. Реновиран стар град с испански привкус. И Мега Сити с американски послевкус. Както някои четириноги намират трюфели, така и ние винаги успяваме да намерим извор на хубава бира.
случая, тази беше неочаквано добра за тази географска ширина. Страшна вкусотия! Ай сега, моето момче, кажи какво стихотворение ви учиха в училище. Давай. Сливи, захар, ферментация, огън, трави, дестилация, разговор, мезея, консумация, паве, любов, реанимация. Браво! На мама, той хубавия! Те ги учат такива неща. В кое училище ги учат на такива хубави стихотворения? Училището на живота. Ето, брото, за отличница. Каса Родригес. Си. А мястото ни под слона там беше истински оазис в градската джунгла. Супер си. Я го кажу пак. Супер си. И tenemos un canal en YouTube también. Sí. Sí, que se llama Dardan Voyages. Hasta luego. Hasta luego. Muchas, muchas gracias. Que tenga un feliz viaje. Muchas gracias. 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 Hasta luego. Намираме се отново в Ларада, Дорада, което означава златна жаба. За първи път пием вино. Не, също за втори. За трети. Поверието гласи тук, че който пие в тези бири, се превръща в златна жаба. И трябва да дойде панамския принц и принцеса да ги освободи. Целите побеждат, лявата. Вече се превърнал в златна жаба. А ти в панамска принцеса? Това е само в панамска. По-добре да се жаба. Панамска шапка. Това си била погодна лосло. Виж какво, ти е нещо по-добре да се жаба, отколкото да приказваш толкова. Колкото съм погодна толкова.